Святого Евангелия. Мир на всички вас. И духове Твоему. От Иоанна Святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В това време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който влизаше след раздвижването на водата, поздравяваше от каквато болест и да бе налегнал. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Смирно Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свише и за спасението на нашите души на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира по целия свят, за благостоянието на светите Божии църкви, за обединението на всички на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този свят храм и за мир, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За високо преосвещение наш митрополит Николай, за преосвещения белоградчишки епископ Поликар, за честното свещенство, за дяконството Христа, за целия клир народ на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За благоверния Христолюбив цар български Симеон, за православния български народ и за Христолюбивото наше воинство, за всички благочестиви православни християни, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За този манастир, за всеки град, село и страна, и уния, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За уния, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плени за спасението им, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да се освети тая вода чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да и се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да се просветят чрез светлината на разума и единосъщната Троица, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да ни направи Господ Бог синове и наследници на своето царство, чрез причащаването и поръсването с тая вода, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защити, спаси и помилуй, запази ни Боже своята благодат. Господи, помилуй.
като се изпълни с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други во целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Защото на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, подобава слава, чест и поклонение, сега и винаги и във вечните векове. Амин. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който си велик по творчески замисъл и чуден по дела, Създателю на всички видими и невидими твари, Ти пазиш завета си и милостта си към уния, които Те обичат и спазват Твоите повели. Ти приемаш умилните сълзи на всички, които са в неволя. Ето защо, за да не ни устрашиш със своя вид, Ти си дошъл в образ на раб, да дадеш наистина телесно здраве, казвайки: ето, Ти оздравя, не дей греши вече. И с кълчица си направил здрави очите на слепия, и като си заповядал да се умие, с дума си направил да види светлината. Ти рушиш основите на вражеските злини, услаждаш соленото море на този живот и окрутяваш вълните на бедоносните чувствени наслади. Ти сам, човеколюбиви царю, който си ни дал да се облечем в снежно-бяла одежда чрез вода и дух, изпрати ни чрез вкусването и поръсването с тази вода Твоето благословение, което заличава сквернотата на страстите. О, Владико, молим се, посети благи нашата немощ и изцели нашите душевни и телесни недъзи чрез милостта си. По молитвите на Всепречистата Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, със силата на честния животворящ кръст, по застъпничеството на честните небесни безплътни сили, на честния славен пророк, предтеча и кръстител Йоан, на светите славни и всехвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, велики иерарси и вселенски учители, Василий Велики, Григорий Богослов и Йоан Златоуст, на светите наши отци Атанасий и Кирил, патриарси Александрийски, Спиридон Тримитунски, Николай Мирликийски чудотворци, на светите наши отци Методий и Кирил, учители славянски и Климент архиепископ Охридски, на светия равноапостолен цар Борис, на светите и славни великомъченици Георги Победоносец и Димитрий Мироточивий, на светите и добропобедни мъченици, на светите и праведни богоци Йоаким и Анна, на светите славни чудотворци, безсребреници, Козма и Дамян, чиято памет честваме, Кир и Йоанн, Пантелеимон и Ермолай, Самсон и Диомид, Морки и Аникита, Талалей и Трифон, и на светия преподобен наш отец Йоанн, посиножител римски чудотворец, чиято памет също честваме, и на всички Твои свети. Амин. Спаси, Господи, благочестивия и христолюбив наш народ, и го запази под Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, и помилвай високо преосвещения наш отец Николай, митрополит Пловдивски, всички православни епископи, които верно преподават Словото на Твоята истина, и всичкия свещенически и монашески чин. Спаси, Господи, помилуй преосвещения белоградчишки епископ Поликарп и го запази по Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, помилвай православните християни, които стоят тук и се молят. Спаси, Господи, помилвай всички православни християни, които живеят в тази света обител и в този край. Дарувай на всички душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служещо на Тебе, бъди във всичко милостив. Помени, Господи, които ни мразят и които ни обичат,
слугуващите наши братя, ония, които са тука и които по уважителна причина отсъстват. Помени, Господи, братята ни, които са в плен и скърби, и помилвай тях и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя. Защото Ти си изворът на изцеленията, Христе Боже наш, затова слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец и пресветия, благия и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Мир на всички вас. Гледайте си пред Господа. Защото Ти си нашето освещение, на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец, всесветия и благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, поведи православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое съхраняя крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, поведи православному българскому народу на съпротивния
наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и пречистия Богородица Своя Мати, Господи, всех помилуй, святых помилуй, и спаси Господи, помилуй. Яко благ и человеку любец. Ще помоля за малко внимание. Малко внимание и тишина. Имаме една подготвена изненада. Децата искат да ни поздравят с нещо, което са подготвили, така че нека имаме вниманието и любовта да ги изслушаме, да ги чуем и след това ще си напомним света на вода.
децата за тези молитвени прекрасни песнопения. Нека Бог да им дава сили да се учат, да се молят със своя глас на Бога и да изпълват сърцата на верния народ с умиление. Бъдете живи и здрави! Още веднъж честит и благословен празник! Нека по молитвите на светите безсребреници Козма и Дамян Бог да ни дава здраве, преуспяване и всичко най-добро. Божието благословение и Неговата велика милост да бъдат върху всички вас. Амин. По молитвите на светите наши Отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Святаго владыки нашего, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас. Oh